Ще започнем този урок с преговор на няколко съществителни имена. Значението, рода и числото им. Лято. Среден род. Единствено число. Книга. Женски род. Единствено число. Цвете. Среден род. Единствено число. Меню. Думата е чужда за български език, значи среден род. Единствено число. Ресторанти. Множествено число. От ресторант. Мъжки род. Статии. Множествено число. На думата статия. Женски род. Писма. Множествено число. На думата писмо. Среден род. Студент. Мъжки род. Единствено число. Студентка. Женски род. Единствено число. Журналист. Мъжки род. Единствено число. Журналистка. Женски род. Единствено число. Лекар. Мъжки род. Единствено число. Лекарка. Женски род. Единствено число. Име. Завършва на Е. Значи среден род. Единствено число. Интервю. Отново една чужда дума. Среден род. Единствено число. Майка. Женски род. Единствено число. Баща. Завършва на А, но по естествен пол, разбира се, думата баща е мъжки род. Сестра. Женски род. Единствено число. Сестри е множественото число от същата дума. Брат. Мъжки род. Единствено число. Радост. Завършва на съгласна, но думата е от женски род. Казваме една радост. Есен е също дума изключение по отношение на рода. Казваме една есен. Така е и с последната дума пролет. Завършва на Т съгласна, но думата е от женски род и казваме една пролет. Женски род, единствено число. А сега да преговорим съществителни, с които описваме дума си. Припомнете си значението на думата, посочете рода и числото на формите, които ще видите. Стая. Стая е дума от женски род, единствено число. Коридор. Думата е от мъжки род. Единствено число. Всекидневна. Думата е от женски род. Единствено число. Стаи. И обикновено показва множествено число. Множествено число на думата стая, която е женски род. Кухня. Женски род. Единствено число.
Коридори е множественото число на думата коридор. Мъжки род. Баня. Думата е женски род. Единствено число. Кабинет. Завършва на съгласна Т. Думата е мъжки род. Единствено число. Балкон. Мъжки род. Единствено число. Заради завършващата съгласна Н. Спалня. Женски род. Единствено число. Балкони. Виждаме завърших на И. И действително думата е множествено число. От балкон. Мъжки род. Вижте как се променя едно съществително в различни смислови ситуации. Какво е това? Това е кухня. Къде отиваш? Отивам в кухнята. Кухня, кухнята. Ето още един пример. Извинявай, но тук не се пуши. Така ли? Къде мога да пуша? Има балкон. Отиди отвън. На балкона. Обърнете внимание. Балкон. На балкона. Какво е това? Писмо от един приятел. Какво пише в писмото? Вести за семейството и работата му. Писмо. Писмото. В повечето езици означението за определена и неопределена дума е чрез член. Определителен и неопределителен. Той стои пред съществителното име. Как е в български език? Темата на този урок е именно определителният член. Има езици, както е българският, където вместо определителен член, както в английския определителен член the, към името се добавя наставка, която има смисъла на определителен член. Когато предметът или лицето са непознати, не са определени от нищо, съществителното име е без промени. Кухня, писмо. Може да бъде в единствено или в множествено число. На български няма неопределителен член, подобен на английски език. Ето няколко примера. Казваме, чета вестник. Някакъв вестник. Те искат отпуска. Лора, има ли сестра? А има ли братя? Това е писмо. Есен е. Колко много цветя. Ако обаче предметът или лицето, за което се говори, вече са известни на този, който говори, и на този, който слуша, тогава съществителното име променя формата си и получава наставка за определение. Чета вестник. Неопределителен член. Но вестникът е интересен. Когато прочета вестника, ще ти го дам. Те искат отпуска. Неопределена форма. Но те прекарват всяка година отпуската си в планината. Лора, има ли сестра? Сестра, речникова, неопределена форма. Да, сестрата на Лора е лекарка. А има ли братя? Да, братята на Лора са в Италия. Това е писмо, някакво писмо. Писмото е от един приятел.
Есен е. Есента е наистина красив сезон. Колко много цветя! Цветята са с най-различни цветове. От това, което видяхме, могат да се направят две заключения. Едното заключение е, че наставките за определеност са различни за различните граматични родове. Вестник. Думата е от мъжки род. Определителният член е вестникът. Отпуска. Думата е женски род. Определителен член отпуската. Писмо. Думата е среден род. Определителният член е писмо то. Множествено число цветя придобива определителна форма цветя та. Второто заключение е, че при съществителните имена от мъжки род, само при мъжкия род, в единствено число определителният член има две форми. Видяхме формата вестникът е интересен и формата чета вестника. Тези форми се наричат пълна форма вестникът и кратка форма вестника. За останалите родове, женски и среден род, формата е само една. Отпуска та. Писмо то. Но за мъжки род, запомнете, формите са две. Пълна ът и кратка а. Кога употребяваме едната и кога употребяваме другата? Много е лесно. Когато съществителното име е подлог, т.е. отговаря на въпроса кой върши действието, използваме пълната форма на определителния член. Вестникът е интересен. Кой върши действието? Кой е? Вестникът е интересен. Студентът е в стаята. Кой? Студентът. Университетът е наблизо. Кой? Университетът. Братът на Лора е в Италия. Кой? Братът на Лора. Когато съществителното е в каквато и да е друга функция, различна от подлог, т.е. отговаря на всички останали въпроси, какво, кого, къде и така нататък, използваме кратката форма на определителния член А. Вестникът е интересен, но чета вестника. Какво чета? Вестника. Студентът е в стаята. Изпитвам студента. Кого изпитвам? Студента. Университетът е наблизо. Кой? Университетът. Но отивам в университета. Къде? Отивам в университета. Братът на Лора е в Италия. Кой? Братът. Но познавам брата на Лора. Кого познавам? Брата на Лора. Ето как изглежда табличка на определителния член за единствено число. Вестник, вестникът и вестника. Отпуска. Единствено формата отпуската. Писмо. Също има само една форма. Писмо то. Сега упражнете това, което научихте, като поставите определителен член там, където счетете, че е необходимо. Моля, покажете ми една бяла риза. Ризата е много интересен модел. Този шал е красив. Колко
струва шалът? Ще взема и ризата, и шала. На витрината има едно колие. Колието е сребърно, нали? Отива на ризата. Дайте ми и колието, моля. С много малко практика ще се убедите, че употребата на определителния член в български език е по-лесна, отколкото в английски. Няма особености за конкретни и абстрактни съществителни, за делими и неделими. Правилото при всички съществителни имена е едно и също. Съществително име, което се въвежда за първи път в разговор, не се членува. Име, което вече е известно или определено по някакъв начин, получава определителната наставка, определителния член. В множествено число условията за употреба на определителен член са същите, но окончанията са още по-лесни. При съществителни имена за мъжки и среден род, определителната наставка е те в множествено число. А при среден род, определителната наставка в множествено число е та. Вестник. Множествено число – вестници. Определителен член в множествено число – вестници те. Отпуска. Множествено число – отпуски. Определената форма за множествено число е отпуските. Писмо. Множествено число – писма. Определената форма за множествено число е писмата. Тук няма пълен и кратък член, както няма и различие спрямо функциите на думата в изречението. За всички въпроси, които се задават, са окончанията, които видяхте. Пристигнаха нови вестници. Кой пристигна нови вестници? Вестниците са на български и френски език. Функция на подлог. Хората купуват най-много вестниците на български език. Какво купуват? Пряко допълнение. Вестниците на български език. Т.е. и функцията на подлог и функцията на пряко допълнение. Формата е винаги вестниците. Впрочем, не знам дали обърнахте внимание на още нещо. Хората купуват. Хора е малко странна дума. Тя е множествено число на думата човек и има само множествено число, макар и да изглежда като съществително от среден род, с това окончание А накрая е мъжки род. Това ще ви стане напълно ясно, когато започнем да свързваме съществителни и прилагателни имена. Ето един кратък диалог, чуйте го и после го прочетете сами. Здравей, Симо! Здравей, Иване! Не сме се виждали отдавна. Така е, как си? Какво правиш? Благодаря, добре съм. Заминавам за Италия. Така ли? По какъв повод? Познаваш ли брата на Лора? Да, познавам и брата, и сестрата на Лора. Братът на Лора живее в Италия и отивам при него за една седмица. В кой град живее? В Рим. Кога заминаваш? В сряда. Има полет сутринта и вечерта. Аз ще пътувам с полета сутринта. Супер!
Желая ти приятно прекарване. Направи много снимки. Сега прочетете диалога самостоятелно. Здравей, Симо! Здравей, Иване! Не сме се виждали отдавна. Така е. Как си? Какво правиш? Благодаря. Добре съм. Заминавам за Италия. Така ли? По какъв повод? Познаваш ли брата на Лора? Да, познавам и брата, и сестрата на Лора. Братът на Лора живее в Италия и отивам при него за една седмица. В кой град живее? В Рим. Кога заминаваш? В сряда. Има полет сутринта и вечерта. Аз ще пътувам с полета сутринта. Супер! Желая ти приятно прекарване. Направи много снимки. В диалога видяхме няколко важни въпросителни изречения. Как си? Какво правиш? По какъв повод? В кой град живее той? Кога заминаваш? Задаването на въпроси е едно от първите умения, които са ни необходими, когато сме в чужда страна. Повторете няколко пъти тези въпросителни думи, които ще ви бъдат доста полезни. Кой? Кой е този човек? Какво? Какво е това? Къде? Къде отиваш? Откъде? Откъде си? Кога? Кога започва филмът? Как? Как си? Колко? Колко е часът?